нашите гости Адриана Кънчева и Гергана Костова. Добро утро, казваме с редактора ни Светла Костадинова. Момичета, по-рано ви анонсирахме като, Ади, по-специално теб, жертва на лекарска грешка. Това преувеличено ли е? До някаква степен да. По-скоро съм жертва на системата. Жертва на системата. Така може нека, да се каже. Нека кажем първо, как се чувстваш в момента? Какво е актуалното ти състояние? В момента съм доста по-добре. Всъщност имам сложен силикон в лявото око. Имах в дясното. Самия силикон дава отражения и образува перде. Така че в момента на дясното имам перде, а на лявото око имам 7 диоптера от самия силикон. Разкажеш, може би, предисторията на сегашното си състояние. Какво този силикон, извинявай, ама кой ти го е, по каква причина? Значи, по този начин се лепи ретината. Така. С силикона. Тя се отлепи поради дадени причини и след това, разбира се, трябва да се залепи. Защото... Как се стигна до тук? Така, значи, от 4 годишна съм с диабет. Това означава 89-та година. Минала съм през много и различни начини на лечение на диабета. Първоначално се отричаха много неща, след това навлезнаха, предполагам, знаете, като във всяко нещо, навлезнаха много нови технологии, които позволяват много добър контрол. За съжаление, обаче в България нещата седят много сложно. Ще обясня защо, една скобка. Лечението на диабета тук, диабетиците нямаме избор. Поставени сме така, че можем да избираме едно единствено лечение. Тоест, доброто лечение, като инсулинова помпа, например, не се поема от здравната каса. Колко парички струва? Значи, помпите струват между 5000 и 7000 лева, като се закупуват еднократно и след това на месец ти си поемаш консумативите. Това здравната каса не го поема, а в цял свят е определено като най-доброто лечение за диабетици. Мисля, че само България и Албания в света не поемат за диабетиците си това лечение. Това аз го разбрах преди, може би, 2 години. Да. И всъщност, уврежданията от тази болест, нека така да я наречем, се стига до... Може да са на очите, може да са на бъбреците. За съжаление, човек не знае. От кога започнаха проблемите и какво ги отключи? Има ли нещо? Няма какво да ги отключи. Просто един ден нещата тръгват все по-зле със зрението и ти разбираш, че нещо не е наред. Разбира се, отчитам и своята грешка, защото това означава, че аз съм нямала добър контрол на диабета. Но вече обясних, че да имаш добър контрол зависи от други неща, да, които понякога не зависят от теб. Тоест, той изструва много скъпо добрия контрол. Това е истината. Ай, в крайна сметка ти не си лекар, нали? Виждам, че ти поемаш някаква част от отговорността и казваш моята грешка, но все пак да не забравяме, че не всеки човек е длъжен да има толкова задълбочени медицински познания, че сам да контролира тези неща. Затова разчитаме на лекарите. Тук хората сме така, особено с хронични заболявания. Хората сме така и когато имаме нужда от помощ, гледаме да си помогнем сами. В най-добрия случай разчитаме на приятелите си. Гери, ти си приятел на Ади. Искам да те върна и теб назад във времето и да ни кажеш изобщо с какви емоции посрещнахте това, че тя губи зрението си, че живота й се усложнява от този момент нататък, че има нужда от помощ. Еми това мога да кажа, че е един от така тежките периоди в живота на човека, в живота на Ади, в живота на близките й и приятелите й, колегите също така. Общо взето информацията дойде като гръм от ясно небе. Никой не беше подготвен за това нещо. И ми не е приятно. Не е приятно да знаеш, че... Изобщо не звучи приятно. Да. Да знаеш, че човек, който е толкова добър, толкова талантлив, може да загуби зрението си завинаги. Вие двете сте актриси, да загубиш зрението си, означава ли да спреш да практикуваш? Да, разбира се. Да. Въпреки, че не ми се иска да вярвам, че е така, но да. Всъщност, за мое огромно щастие, вече не стои тази дилема пред мен. Тя стоеше преди година и половина, когато тук ме прегледаха и съобщиха на родителите ми. Имайте предвид, че вашата дъщеря е сляпа. Така ли им го казах? Да.
което за мен беше огромен шок. Разбира се, те не ми го споделиха, но аз усещах, че става нещо. След този шок потърсих, разбира се, друго мнение. Намерих много добър специалист в Белгия, където всъщност правя операциите на очите си. И се оказа, че тази дилема не стои. Добре, как е възможно? Оказва се, че ти всъщност за щастие не си сляпа. Дай Боже, да не се стига никога до това състояние. Но въпросът е какво? Чисто моралната страна на нещата, как съобщаваш нещо на някого, при положение, че очевидно има алтернативи, има възможности за подобряване на състоянието. Ама аз имам чувство, че тук лекарите не го знаят това нещо. Тук в момента, в който има лек проблем, който може да се разреши, те ти казват край, няма да стане. Сякаш никой не желая да се бори, а реално причина да се бориш има. Защото може да се излекуваш. Винаги има. Още в самото начало е можела при правилно лечение, е можела да се излекува и да не стигаме до тук. Какви мерки бяха взети още в самото начало и какви трябваше да бъдат? Какво трябваше да се направи у нас или в друга страна? Това, което аз разбирам, е, че е трябвало веднага да бъда изпратена в чужбина. Всички много добре знаем, че за съжаление тук нямаше как да ми окажат адекватна помощ. Дори самата аз не разбирам защо се случи така. Аз съм човек, който си върви по системата, отива на лекар. Даже дълго време ми казваха, че нищо ми няма, което е... Това е и аз само да вметна на скоба. Една година играх, че нищо ми няма и то при специалисти, докато накрая едно GP не ми каза какво ми е. Това беше чиста проба, късмет, нали, че случих на... Да, по същия начин се случи и при мен. Да. Късмет. Очна лекарка в поликлиниката ми каза, че нещо не е наред. Разбира се, веднага отидох при по-добри специалисти. Тук искам да благодаря на Мира Кадурина, на професор Даскалова от ендокринологията, които ми подадоха ръка и ме изпратиха там, където можеха да ми помогнат с адекватно лечение. Разбира се, тогава разбрах за инсулиновите помпи и така нататък. Просто е трябвало веднага да се вземат много крупни, сериозни мерки. А това не беше направено. И се стигна до Белгия и до специалистите, които сега вече ти дадоха сериозен лъч надежда. Какво се случва от тук нататък? От тук нататък се моля на Господ наистина да ми предстои вече последната манипулация, защото се оказа, че нещата няма да се оправят с една-две операции. Колко имаш до момента? Колко операции? До момента направих 4. Последната я направих в България. Слава Богу. Направих я в България хирург, който ме оперираше който ме оперира в Белгия. Да. Дойде тук да гостува в една клиника и ме оперира по спешност, защото се оказа, че нещата отново не са наред. За втори път, нали, всичко е наред, няма никакви проблеми. Тя си усещаше, че нещо, все пак това си очите и се усеща. Но те твърдяха, че всичко е наред, че няма никакви проблеми. Добре, че човека, той си идва, периодично си преглежда пациентите, дойде и каза, веднага трябва да влезеш на операция. Положение. Всъщност, тук идваме до най-големия проблем и то е, че това нещо струва пари. Всичко, което ми се случва. Аз работя като актриса, вече разбрахме. Да. Колко пари виждаме сега, само да кажем за нашите зрители, кадри от представления, които са създадени благотворително заради теб. Играят се благотворително заради теб. Кажи ни колко парички ти трябват и след това Гери ще разкаже какво правят приятелите. Само Миленка да уточним, това са кадри от представления, в които Адриана участва в театъра от Кърджали. Да, иначе ние ще разкажем за благотворителните, ако имаме спектакли, възможност. Добре, да. Каква е цената сега на операцията, която предстои и за която трябва да се съберат пари? Благодарение на приятелите ми, до сега събрахме пари за абсолютно всичко, от което имах нужда. Последната манипулация, която ми предстои, може би ще ми струва някъде към 4000 лева. Като, разбира се, здравната каса поема една доста голяма част от нещата, които ми се случват в Белгия. Имам да давам пари на българска клиника, които са същата сума, 4000 лева.
Тоест, на мен, за да завърша лечението си успешно, ми трябват някъде 8000 лева групо. Да, за да можеш да виждаш отново спокойно и да практикуваш професията си, а пък и да живееш свободно. Да, да. Гери, кажи ни какво вие правите за Ади? И как можем ние да помогнем съответно? До сега много колеги, на които сме изключително благодарни, играеха спектакли на принципа на кутията или се купуваха покани, всеки различно както си прецени. Само да споменем, тук е момента, че искаме огромни благодарности да изкажем на Димитър Кабаков, на Димитър Живков, които се заеха от все сърце с моята кауза, направиха ми много благотворителни представления с Живак, така се казва моноспектакъл, да. Препоръчвам на всеки да го гледа, страхотен е. Също така Тигран Торосян, който изигра Изрод за мен благотворително. И така, колегите ме подкрепят изключително много. На Бойко Илиев искам да благодаря. Ивайло Спарухов, Тони Палазова. Заобщо букет от актьори, да, приятели. Да, приятели. Които... И Гери ще разкаже за кукленото благотворително представление. Което... Направихме благотворителни спектакли. Много публиката харесва всичко, което правим и страшно много помага на Ади. Винаги хората си тръгват с насълзени очи, но изпълнени с надежда и вяра, че тя ще се оправи. И затова до тук сме стигнали. Още на финалната права сме, още малко ни остава. Но сега сме в летния сезон. Да. Това ще ях да питам. Да. Сега какво правим? И е малко трудно. И затова благодарим сега на вас, че ни подкрепихте. И се надяваме вашите зрители да ни помогнат. Окажат съдействие. Да ни окажат съдействие, защото колегите актьори лятото, знаеш, са малко заети с това да си търсят работа през лятото. И просто няма как. Сезона приключи, няма как да играем представления в момента. Подготвяме Живот и здраве един концерт октомври месец, но до тогава има страшно много време, а тя има да изплаща операция. И колко спешно трябва да се случи последната операция? Планувам я за октомври, или поне такива са прогнозите. Стига всичко да е наред. Да, стига всичко силикон. Да е наред. Значи до октомври трябва да бъдат събрани тези 8000. Колко? От тях събрани ли са вече една част от тези 8000? Да, имаме събрани пари. Отново благодарение на колегите. Казусът е, че в българската клиника, на която имам да изплащам пари, там е малко по-спешна ситуацията, защото... Дават зор. Да. Всъщност аз им платих една част и сега трябва просто да... Колко пари трябва да платиш на тази клиника 4. И в какъв срок? В какъв срок? Възможно най-скоро. Възможно най-скоро. Добре, как могат нашите зрители, които имат възможност, да ти помогнат? Ами ние ще оставим дарителска сметка тук в редакцията. Който има желание, може да се обади. Ще оставя и свои координати. Също така съм отворена да говоря с хора, които се интересуват от някои от проблемите, които засегнахме. И така. Това е начинът. Значи, уважаеми зрители, 0889-888-803 и 0889-888-805. Това са телефоните, на които можете да се свържете с нас, за да получите повече информация за това как да помогнете на Адриана Кънчева, която се бори за очите си. Или пък да оставите ваши координати, за да може да осъществим връзката между Ади и вас и да й помогнете в тази лична кауза, но кауза, но ситуация, с която би могъл да се сблъска всеки един от нас. Точно така. Аз искам да попитам, при всички тези перипетии, през които си минала, жертва на системата се нарече ти, наистина това, нека да не звучи помпозно, уверявам те. Не мисля. Въпросът е, че какъв съвет би дала ти на хората, които трябва въпреки здравеопазването да опазят себе си, здравето си и да се борят за него? Много ми е трудно, защото все още търся този съвет за самата себе си.
Не знам, може би да се интересуват повече. Въпреки, че е много болезнено, когато имаш някакъв проблем, хронично заболяване, непрекъснато да ровиш и да търсиш в тази посока. Наистина е много болезнено. Само хора, които страдат от такова нещо, знаят за какво става въпрос. Но въпреки всичко, това ги съветвам. Да се информират, да търсят най-доброто, каквото и да им коства, защото много хора не могат да си го позволят. Но, за съжаление, е задължително. И дай Боже да има такива приятели като теб. Дай Боже, наистина. Абсолютно. Ами здраве. Много здраве пожелавам. Успех, момичета. Ние много сме до вас, с вас.